Но каньонът ще запази някои от своите тайни, може би завинаги. Скрити в древните камъни и забулени в безкрая на времето. Навярно няма да научим всичко за миналото му. Бъдещето му обаче е в нашите ръце. Макар да изглеждаме нищожни на фона на величествения му пейзаж, ние сме единствените му пазители. Предаването не се препоръчва за лица под 12 години. Това може да се окаже най-големият крокодил, хващан някога в Австралия. Мати и екипът са тръгнали на лов за един от най-големите крокодили в Австралия. Нищо не му пречи да се прокрадне зад нас, докато сглобяваме капана. Ще е нужен всеки техен трик, за да успеят да го хванат. Божичко! Това той ли е? Ще ни трябва голям капан, за да го хванем. Северната територия на Австралия. Дом на соленоводния крокодил.